Смелост ли е да се покажеш без грим и без филтри? Своя снимка без всякакво разкрасяване качи в социалните мрежи актрисата Луиза Григорова и отправи послание. С нея ни среща Леда Цветкова. Луиза Григорова се обърна към своите последователи и осъди филтрите, с които масово жените променят външния си вид. В ежедневието си понякога Луиза слага грим, но не се срамува да се показва естествена. Моя призив в социалните мрежи беше насочен основно към младите момичета и младите жени, които се опитват да подражават и се депресират и подчиняват живота си на нещо, което е несъществуващо. Това е така наречения fake book life, аз така го наричам. Това е всичките филтри, всичките програми, които променят визията на голяма част от момичетата и другите вкъщи, които се притесняват, че не изглеждат по този перфектен начин. С кауза за естествена визия са и редица световни звезди, като Салма Хаек и Джулия Робъртс. И затова се опитах да кажа и на другите жени на моята възраст, че няма нужда да следват и да гледат такива профили, които ги карат единствено да се чувстват зле. Въпреки че е модел и често се гримира в ежедневието си, победителката от Ергенът Валерия рядко използва грим. И според нея, филтрите онлайн не помагат на самочувствието. Много се изкривява представата на тези момичета как могат да изглеждат с въпросните филтри и те после не се харесват реалния живот. И тогава пък прибягват и до различни козметични и естетични процедури, които тотално променят цялото им изражение. И да не се вглежда в някакви малки недостатъци, всички хора имаме пъпки, всички имаме несъвършенства. Момичета, нямате нужда нито от филтри, нито от програми, които да променят тялото ви. Имате нужда от здраве, от любов и от вяра в себе си. За BTV новините, Леда Цветкова.